Разликата от 4 на 4 и 5 на 5 голяма ли е? Ти можеш да въртиш 5 на 5? Зависи. Зависи. По принцип да, защото има много повече парчета, които трябва да стетиш. Защото може да го нарежеш, нали, по два различни начина. По същия начин както 4 на 4, защото 4 на 4 можеш. Кой метод използваш? Ял или редъкшн? Ял. Центърите и после... Първо два центъра, нареждаш след това няколко еджа и след това просто да вършваш центровете и след това правиш още еджове. Не, аз правя всички центрове, всички еджове и го нареждаш. Значи използваш редъкшн. 5 на 5 също може да го нареждаш така. Няма просто малко по-трудно, но можеш. Първо центрове, след това еджове. Има и хоя. Има и хоя.